В света на дългонощите едно пуделче се появи. Дългонощите учудени били, защото пуделче не виждали преди. Не вярвате, но можете да видите сами. В света има същества, по-добри и от мен дори, казало пуделчето важно. Една дългоноска млада на рамо метнала опашка смело и тръгнала да гледа свят. Ето това сама видяла първо. Докато пътувала и други същества видяла, знания натрупала и малко килограми също. Веднъж видяла странно същество, дали риба или котката и било. Яхнала тя съществото и заедно тръгнали тогава. Дали е котка или риба, дългоноска не видяла, но с радост и другарски с той същество заживяла.